Скибиди тойлет. Здравейте хора, днеска ще играем една... Днеска ще играем една много хубава игра, Subconscious, като първия епизод на това видео. И както виждате има един педрас на име Пламен, който е същото име в дескрипцията ми. Където той също е в акаунта и днеска ще играе с мен. Да, айде почва. Брат, не мога говоря. Да почваме! Айде. Кажи нещо, бе. Какво да кажа? Майка ти, хуа. Значи, ние с Пламен сме... Ние с Пламен вече сме играли малко тази игра, обаче не е прекалено много, че да... Знаеш... Не сме стигнали до страшната част, така може да се каже. Да, беше не станало много тъпо и затова лефнахме. Да. Изчакай малко, бе, човек. Паси, мама. Така ми изглеждат сънищата. Не съм можал да сънувам за последните 2 години, не знам защо. Аз съм транслейтър, защото знам, че само българин ще ме гледат. Но днеска мисля, че това ще е различно. Аз знам какво стана. Значи на мен не спря интернет и затова не бяхме играли. Иначе исках да игра, обаче ми беше спрял интернет. Това не си го спомням въобще, брат. Спомням си ти да не искаше. Или, сигурно просто Манделя, брат. Манделя ефект от туалетна хартия. Скибиди тойлет! Да, това вече сме го взимали, затова... И сега отиваме да нанкаме. Какво време? Сега на него той е играл от лаптопа, затова е малко по-бавен. Знаме. И... бавен е под лаптопа ме по-бавен и главата ме по-бавна, обаче това е друго. Не колкото твоята. Вау! Имай бе. Искам да скоча! Не мога да скоча. Не дей, бе, брат. Не дей. Пламен 200 хиляди! Скибиди! Шахтата. Sad... Айде по-стълбите. Тя има врата. Тя се отваря. Да. Тук се бяхме разделили, че натам, аз натам. Да. Но тук където и да отидем сме заедно, ама добре. Да. И тук интернета му спря. Поне той така казва. Аз когато си спомням, той не искаше да играе. Защото му стана скучно. Ама не знаем, брат. И до тук вече не знам какво се случва. Сега тук вече... шахтата. Шахтата! Teleporting, please wait. Опа! Има ли флашлайт имаме? Натисни Ф. Кое това е? Що е за мъглено? Caution watch for hot stream. I need to find a way. Трябва да намеря начин да заключа тези шахти. Дале. Кой е? Видя ли го това? Не. Да. Не, аз па. Отиваме натам. Hello. Какво това е? Ха-ха, гоните, пишко. Умря. Ла-ла-ла-ла. Дано да може да се разпак. Еба си стъпото. Чакай. Идвам.
Аре, бе. Къде си? Там на същото място. Една стаичка намерих. Стио... То вече ги намерихме. Трябва да това с всичките. Аз пак умрях. Ето виж готово. Оле, майко! Умря ли? Не. Ама аз вървях в същата дирекция като този педарас. Аре видим сега. Къде си? Какво? Още ли има, бе? Ой, брат. Ми тия пешни са с мене, ето ще отида. Бавно бегай, бавно бегай, бавно бегай, бавно бегай. Окей, не за тебе, май. За тебе ли? Сега е всичкото. Окей. Тук има стоби, бе. Не се качва. Значи и такива неща трябва да ги намираме. И колко трябва и аз не знам, брат. Ама ще търсим колкото можем. Макса. Той сигурно ще направи някаква анимация и... Знаеш. Добре, айде се връщаме. Аре да не се връщаме. Аре да не се връщаме по-нар. Точно за тебе. Ето, това са безопасни места, той не идва тук. Май. Путко! Лала, бубу. Също иди. Няма, бе. Виж го тъпя. Не ме вижда. Ха-ха. Ха! Паскилеша. Сега на дясната страна да отидем. Ето виж колко съм умен, намерих още едно. И още едно! Баси! Ето и още не е минат. И ние какво бе, аз ще гледам когато съм махнал. Бе, ще го игнорирам. Още не се е махнал. То ме игнорира и аз го игнорирам. Игнорирам. Това мисля, че е последното. Ако не е последното, вече не знам, брат. За сега не се е махнал. Езо е, най-добрите, какво ти казах? Сега ме шакаш. Вой. То ако ли не ще умра, брат. Вой. Какво е, бе? Вой. Какво е? Вой. Вой. Как просто падна? Къде е това, бе? Паркур. Пархуй. Шо паркур, ама не... Защо е винаги паркур, ама не парпутка? Замислил ли са? Тапакос. Ето към аз, чекпоинт, брат. Май, не знам ако това е чекпоинт или просто. Да ми показа къде е пътя. Предполагам, че е чек... Да, но да е чекпоинт, иначе ще си бъва мамата. Ей! Най-добрия. Всичкото, най-доброто. Ей, сега идвам. Ви говорете с Пламен. Остава хора, как сте? Как не ме живота? Опа. Извинете. Опа. Как се извинявам. Язви, най-хубавото, най-доброто. Взех си поканки. Казах на хората само и аз викам, че спре и аз пак чакам те накрая бот. Но ти кога стигнал, е? Даже отивах до оттатъка и се върнах 20 пъти. Давай. Така казваш. Ой, най-добрия. Айде, аз съм сир. Водя. Ватър. Не, ватър, вайт. Много сложно. Спомни. Айде, бе, затвори се ме. Това е куча климатика, че е студено. Пловдив, да. Ба, вали сняг тука. Прекрасно. Офис. О, не.
Айде да работим. Докладно аз имам почти същия лаптоп. Get great, now the elevator won't open again. Сега асансьор няма да се отвори. Никой не съм харесал да работи тук. И ба си якото. Нимай бе. Къде трябва да отидем? Между другото има такива фобии. J12. J12. Ювентус. Ювентус. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ето е. Принт. Принт какво? D17. D7. D7. Ще кажа 17, но съм бавен. Ето го. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я! J11. J11. Ето го J. О! Ще го направи. Научка го. Хора, ако прави, че... Чакай сега, къде бе? Ево. Ставай са, махай. Чакай. Хората как ще чуят тия излишни шумове? Апам. А, какво? О, детски стаички. Как любиш? Някакви стрелкички. Още стрелкички. Стигнахме до някакви видеоигри. Къде си шунда, бе? Има някакъв друг човек. Къде, бе? Там. Имаше някакъв човек. А, какво? Го чувам, бе. Кой ще това? А, какво? Да, бе. Има деца и играят се. Виж тук пише Find the Toys. Трябва да намерим 4 играчки. Тези деца са лоши. Не знам, брат. Ой! Да, не са лоши. Едното детенци му уби. Мен синото. Виж тук пише Find the Toys, някакви 4 колички. Чакай, тук има някакви стрелки, не трябва да следвам на тях. Има някакво кръгче. Някакви решетки. От тук трябва да се намери. Виждам едното, виж това мече е там вътре където. Не знам за теб, аз не го виждам. Аз. Едно меченце имаш. О, не. Бе. Тъпица! Горница. Ще ме педал! Тук има някаква играчка. Да или не? Не. Намерих патица. Там има една мечка в тоя, обаче то е Шматкатица. Къде това мече, бе? Вътре в тия си, където е червено. Майка ти се еба, помислиш, че си. Това е някак си да го разсейваш, според мене. Не! Нещо трябва да разсейваш. Идва. Не можеш! Да разсейваш.
трябва някой да разсейва някой и той някой да намерих едно. играч. Did you miss me? Вътре е много трудно обаче. Ще бе гея! Да, искам да се ограничи това дете. За да потърся най-голямото. Кое е синьо е, бе? И аз го виждам. Не знам къде са. Там има едно Ако това момченце. червено педарашче са махнал тук само, че. Колко време става това клин вече? Не трябва ли да го спираш? Не. Колко? Ето, намерих. Айде! Emotional, айде! Не, айде! Да, значи имаме две играчки на всяка ида. Ага. Къде е червения педал? Две. Сега ще привлека червения. Да. Бе, той не е при мене. И е при мене, обаче не ме гони. Да помили! Идва при мене, идва при мене! Оне! О, синя е тука, синя е тука. Махай се да ти еба путката да ти еба. Не те искам, не те Привличам искам, не синя. те искам. Взема! Не може да си ям пуканките в кое ще, брат? Гоента! Не та гони. Аре, гавал. Galvanized steel. Не, бегай! Да, безопасно сме. Не го виждам. Ето син педал, ако не ме остави. Але как ще му се изнервя? Може да се кача тук. Разсейвай го. Добре, не може да се кача тук. Атмана Баратос. Синко грозен. Коколче с месо. Това червеното, ако ма пипне. Ама това, що постоянно се върти на тия парзалки, човек. Не го знам, бе, брат. Аз как да отида в парзалка? Искам да се гличнат някъде, за да... Ой! Аре, бе, къде е последната играчка? Вехно, Ще е отвънка някъде. гоните ме. Добре. Повишен го. Намеря. Добре. И копаеш си ми педал. О, не. Навънка безопасно. Не е безопасно. Аз искам на друго Малко парзалка. сега се. Ай, стига, бе! И, добре. Какво правиш? Ще взема Как да играчката. вляза в... Ари! Пидел, не ме хвана на време. Децата се тръгнаха. Ба, се стъпите. По-добре да се маха, че да не набия на коче. Ти къде си, бе? Чакам От кога те стигна да там, бе? Отдавна. Айде. О, не. Не. Галерията. Нещо не си пуснете нервите. А. Това мисля, че е безкрайно. Да. Басиш матаруската галерия, чакай си, изчисли зъбите. О, тук има ста... Имам чувство, че някой от тия статуи ще ма доби. Не знам. Антик. Бързо, Антиките. бързо, Кой е? бързо. Ела да видиш тука. О, да. Хипнотизира човек. Да, това е много странно. Сега. О. Дай, че отиде към...
И тук, и тук отстрани има. Той ще го направи. Майка ти шеба. Нищо не виждам. Влезе. Айде, Помощ, помощ, помощ! бе. Идва уе. Има нарече уе. Ще ти уекна ме да уе. Добре, разбрах. Кан Крум. О, стой. Добре, брат, разбрах. Галерията е това. Уй. О! Ба си мама, защо толкова голямо? Има нещо. Пак, не! Сега се чеша. Има има някакъв човек накрая според мен. Чакай малко. Какво човек? Къде бе? Аз не виждам нищо. А не, това е някаква статуя, бе. Аз... Много е странно това. Обичам да фейлвам в абсолютно всичко. Как? Брат, не, Как с... Виж аз докъде съм, аз съм до някакви стълби вече. Ще видиш едно нещо. Как ускачаш? Не, Аз съм на- най-после. Където скал пазарен. Тапакус. Не. човек точно накрая бях. Тапаку. Аз дори не знам къде е края. Нагоре. Много пари тази супа. Нещо много ти е смешно, а? Да, защото съм... Май. Локин, брат, локин. Я. Локин вам. Не локин! Ми радвай се, брат. Аз сега ще чакам да влезеш. Ай, аз се трябва да го минавам. Беше матеросаното. Аз няма да влизам. Но искаш да ме Защото гледаш как мисля, че умирам. аз като вляза и ти ще влезеш. Да, така ще е. Ама ме чакай. Искам да видя какво накрая. Да, локин. Има някакъв бял коридор. Не ме бие. Трябва пак се види. Моля те, мини. Моля. Майка. Окей, просто влизай, брат. Мен не ме интересува. И те, които ги гледат, въобще не ги интересува. Ай стига, бе. Аре, влизай, бе. Значи е много сложно. Ой, колко картини има. Какво? Добре, Не, бе, това не, да бе. сменяме. Не, чакай ме. Чакай ме. Шугабай. Той спукна врата. О, чекев. Бабалечка, чка. Ай. Майка! Е така, винаги работи. Какво? Трябва да слагам всяка картина на всеки. Да, разбрах те. Ако момче гледа. Опа. Добре, не ме интересува, брат. Ти без го... Ти без го затвори. Знаеш какво, имам идея. Ще гледаме екрана. Ей тъй. Бам. О, не. Ето хора, вижте как игра... Вижте как яко играя. Чакайте. Опа. О! Две вътри. Вътре. Добре. Аз май не върва, човек. Апартамента, Върва. Тук не са прозорци. Давай. Ой, къщата ми е разхвърлена. Оле, мале. Ние сега сънуваме. Пак румза. Не, благодаря, брат, аз отивам към стълбите. Какво е? Какво стана?
Кое е? Господине, не мисля, че трябва да се тука. Може ма пада на земята. Да са навсякъде. Бягай към Тос. Бегни към него. Удари го. Удари ли го? Къде бе? Няма никой. Брат, като намериш един от тея, просто бегни и го удари. Мулят са, направи го това. Ти ще видиш като... Я виж. Виж. Бегни към Тос, водка. Водка, брат. Бегни към Етос и го удари. Давай. Или вчера ме ударил. Я! Как ти ще тебе не ти стана, ама на мене ми стана... Мама ти ще еба. Тапанарите. Бас дискриминацията, брат. Там има още един. Гледай сега. Нокаут. Я! Пламене? Що го проспагна. Да. Ела от какето аз съм. Къде си ти? За тебе. Вече. Да, за тебе. Мисля, че то... Помислих, че то се самоубил. Майко. Стигал е! Бе, видял го това. Защо само на мене? Не, това не ми харесва. Не искам пак да са джампскер на враг. Не! Ти си първи! Мама ти ще... Брат, виж го този педерас. Пада. Кавала му скавала. Не вече сме били тук. Ще ме тъпя още. Аз ще умра всяка секунда, бе, брат. Не. Кой ще това, бе? Защото чух някакво вървене. Его. Ти влез. Молят Айде се. да се оцеля звука. Молят се. Просто влез. Аз чух някакво вървене. Просто влез. Защото... Има джампскер? Не знам. Мен нема джампскерна. Затова и би трябвало и тебе да не джампскерна. Аз просто чух някакво вървене. Мисля, че сме добре. Тапак. Тук има барбарон. Ако още един път... Какво е? Какво направи? Не бях аз. Нищо не е до стената. Ко? Да, бе. Аре, ба. Не, ти си първи, аз няма. Ти никой не си бил джампскернат от тези педараси. Вече е твой ред, аз вече съм бил 3. Вече съм бил 3 пъти. Твой ред е. Как ти, бе? Ко лъжиш, бе? Аре, бе. Сега удръж, после сама заклевам се. Пред хората са заклевам. Здрасти! Ма аз съм да... Нямам никакъв хелф, бе, брат, ще умра всяка секунда. Може ли да не ме убиеш? Мерси. Не! Брат, не ме се рискува. Аз ще умра всяка секунда. Вече май. Хай! Мама ти шеба. Ще еба майката, ще еба тапанарите ти еба, путки да еба. Ще ме убият да еба. Ще им кажа едно бе. Ще ме убиват да еба. Те какво правят бе? Добре, сега сама, защото там имаше един чичко. Чичко паричко. Тук. Бле! Пидал. Там има един. Nice to meet you. Отиди към онзи. Не, сега. Не. Не. Мен чакай. Значко, аз съм мъж. Си путка. Брате. Сега ще стресне.
Не честно. Нищо няма. Защото никой на тебе не те... Един път не те стресна. Баси! Кажи ми къде си. Кажи ми къде. Ето. Там стъпки. Да, и аз го чух това. Тук вече сме били, бе. И го правим тук. Защо сме тук пак? Окей. Следваме стрелките. Това не се отваря. Стига, бе! Чакай, но сме тъпе. The key is behind a vending machine. Зад vending machine. Зад vending machine, казваш, а? Окей. Няма vending, няма зад тая. Ако... Добре, ще вземеш, ще махнеш онзи там, защото аз вече съм на нисък health и ще умра, ако... Махни го! Махни го! И без това искам... И без това искам да видиш как е да те стреснат. Гаден е джампскера. Да! Не е нищо страшно, просто изкача на лицето, ама мен ма стресна. Защото аз тогава не знаех какво ще стане. Той и аз сега не знам. Давай, просто отиди. Ако обичаш май... той ще са. Оле боже, стресна ма. Късмет... Стресната? Да. Баси реакцията, брат. Добре, мисля, че всичките вече са махнати, затова съм в безопасност. Да. Вендинг машина, казваш, а? Коя вендинг машина? Защо е... Кинев, чакай да сера. Мога да сера. Вендинг машина няма тук. То вече е мъртъв. Бе тази вендинг машина? Не е тази вендинг машина. Там къв беше този звук. Да би... Чакай, ти може и да си взел това ключа. Къв беше този звук? Не знам. Туалетна. Сега я видя. Пу! Педали да еба, мръсни. Още туалетна. Най-после. Добре де. Не ми харесва. Вече аз съм на едно. Един път ма стреснат и вече съм мъртъв. Няма. Добре, сега къде бях? Къде беше това врата да проверя дали... Защото се чу някакъв звук. Здрасти. Тато може и да е от тебе. Тя без иска да си го взел. Не, аз не. Ето пак аз. Може ти? Не, проверих, няма. Всички да не Сега, учим. Стига, бе, боят. Кой има тук? Няма нищо. Ма те зад ли казаха? Зад. Да, мен не ми... Буквално влезах в шибана стая и имаше около 5 такива педараси. Къде бе? Имаше... сега ще покажа, брат. Имаше 5 такива педараси и ми изкочиха всичките на едно. Отри към вратата, отри към вратата. Ела. Не, то вече аз ги махнах вече. Ама все пак, брат. Значи, ей тука, отидох ей тука така. И ей тука всичките 4 педараси ми изкочиха на едно. Ето го. Добре, че бях аз да ги махна, брат. Я се самоубия. Аз да не знаех, че има такова тука. И аз. Как го е? Същата работа. О, не. Кога това е? Кога ще това е?
Аз да взема. О, бягането вече е по-силно. Какво това е, брат? Какво? Какво подяли ти това, е? Дай да видим какво пише. X4, трябва да намерим някакви акумулатори. Машин сейф. Трябва да намерим някакви такива. Вендинг машин са, можем да сме безопасност при тях. Аз съм за тебе. Какво означава безопасност тук? Бегай към граница. Добре. Трябва да мерим някакви... Добре, ти го... Там си синьо, значи там ще има нещо. Как го е? Аз се бях във вендинг машината. При вендинг машината. Не беше до нея. Ще е байгейската вендинг машина. Ще правя това сам. Hey Eva, you want some games? Още една вендинг машина. Убили това, Убиж. Не. Ама ме е страх и стоя до една вендинг машина. Шматко. Не можеш нищо само себе си. Yes, До намерих. мене. Аре, Фил. Айде. Окей, трябва още 3 да намерим. И намерих вратата къде... Ох, ета. Павне, има. До мене. Знам. Здрасти, Павне. Сега няма как да ни хване. Май, От братона ти нищо не виждам. мълчи. Ало? Тук. Аре, балък. Колко време стана това клип, бе? 48 минути, обаче аз ще едит на повечето. Идва. Че, знаеш ли колко много... Успокой знаеш спишките. колко много време ще обичаш? Ти още имаш гасолина, бе, брат. Аз трябва да се върна на място, за да си взема. Не мога ли че дропна това? Не. О, не. О, добре. Безопасно съм пак. Трябва да меря друго. Той е тук. Добре, вендинг машина. Слава богу, че слушалките ми има такова. Спешъл. Не чувам. Аз го чух. Та бибитка не. Окей, мисля, че тук съм в безопасност. Не съм в безопасност. Чакаме се на вендинг машина. На вендинг машината съм. Радвай се. Не чувам стъпките. Аз не ги. Това означава, че съм добре. Видял! Язо е. Давай! Язо е! Прекалено тъп. Прекалено бавен за мен. Буквално бях там, брат. Нищо. Айде, поне напълних онзи акумулатор. Или как се казваше? Мака се. Взех ли? Да, взех. Чух. Какво правиш, брат? Идва. Бега. Копи хавникът, кой копи къде много. Хамбургер. Добре, мисля, че. Давай. Не, бегай! Да, тук сме добре. Май. Как стой тук пак. Бързо! Бързо е пидал. Тук вече май съм го направил вече. Давай, аз го чувам. Давай. Аре, сакали, бе. Не, аз тук има акумулатор. Тук трябва вратата да оправим. О не, бегай! Пълно бе! Окей. Безопасно сме. Къде бе? Бих намекнал. Къде това пиделе, бе? Ние оправихме 2 вече.
видя. Ако не сме направили две, още две остават. Те са от друг... тук някъде чух. Това тук малко на сейф. Чум. Сейф спеса. Там вече го направих, Да отида направо. Ето го, аз видях как мина. Го е! Аз бях в сейф спеса. Еба си мангала. Той е къдрав. Ба си мангалейшена. Кат мене. Да го изсъковаме от другата страна и да тръгнем към него. Към това да, акумулатора да. Ще кажа ако идва за тебе. Идва! Бегай! Майко, спасихте. Бегай. Къде има вендинг? Ето, вендинг, бе. При мене. Близо е до мене, привичам му. А при мене е близо също. Акумулатор ли е Аз там? го чувам. И аз го чувам. Той е при мене. Искай това на друга игра, защото на хората това ще му мръзне. То Последна вече игра. 53 минути. Аре, брат, махай се от тук. Последна игра и ще спирам, защото 12 са. Все пак е там. Добре. Ай стига, защо само седи при мене? И се с малко да отиде при тебе. Ета. Чувам го. Това не е било. Това не е било акумулатор! Безопасно сме. Чил сме, брат, чил сме. Не сме чил. Аз съм за тебе за сега. Не сме чил, въобще не сме чил. Ето тук. Бе. Най-добрите, най-хубавите, най-красивите. Ото с най-грозия, най-тъпия, най-бавния. Идва, Павне, идва! Stroke my, lick my, suck my cock. It's the first time for you, so here's what you do. Unzip me and strip me and show me you care. Не гоним тебе в момента. Не гоним тебе! Брат, защо не гоним тебе? Аз ще го разсейвам. Добре, той е в спона в момента. Въобще не е в спона, той просто ме игнорира. Аз не съм на спална. Идва за тебе. Идва за мен. Аз го държа тук, спокойно. Аре, пидал, къде бягаш, бе? Аз бягам. Тапакос Максимус. Трябва да отида от другата хемосфера. Този идиот пак минава покрай... Май ще мине покрай мене. Май ли? Май. Намерих последния! Аре, виж как съм добър. Обаче аз не знам... Сега трябва... Обаче не знам къде е изхода. Ето, то само на... Не, то само на... Добре, сега трябва поне един от нас да го намери. Аз знам къде. Аз съм близо до него. Слава богу. Майко. Най-добрите сме. Лошата е новина, че няма фенер. Айди, тук се натиках. Не трябва фенера. Вкъщи съм. I'm home. Вкъщи съм. Тук. Трябва да отида до апартамента ми. Кой е апартамента ми? On the top floor. На най-горния етаж. Окей. Ара, чайник. Ето. Аз съм
Какво? Брат, но съм грозен. Това съм си аз. Чакай, не съм тъп. И аз съм си аз. Човек, wake up, аз цъкам, не става. И аз. Wake up. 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 Един час, между другото. Най-после. Епизод 1. Стига, бе. Това беше епизод 1. Колко епизоди има? Следващия епизод правим епизод 2. Да. Което ще е другия ден. Неделя. Да, а днеска е в петък. Айде. Довиждане, хора, дано да ви е харесал. Може да играем още една игра. Не, той 1 час вече сме снимали, брат. 1 час и 42 минути. Хора. Дано ви е харесал. На мен и на Пламен ни е харесал доста и може да правим колко епизоди има. Какво? Добре, не знам колко епизоди има, обаче ще видим. До другия път. Айде, чао. Проблем. Може и да няма епизод 2. Или 3. Или 4. Или 5. Или 6.